Здравейте! Здравейте! Мариане, какво ще ни покажеш днес? Имаме едно бижу в центъра на Рибарица, 115 квадрата на плоча, 3 етажа, не са 3, по-скоро са 2 и под покривно пространство, което е също достатъчно високо. Намираме се в най-широката част на Рибарица. Централната част, абсолютно. Огромен двор, декари 700, потенциал за всички мечти да бъдат разгърнати в него. Мястото е уникално, просто природата е от всякъде. 360 панорама, природа, Балкан, зелено, спокойствие, птици и всякакви насекоми. А за какво може да се ползва това нещо? Този имот е подходящ както за семейно ползване, ваканционно или постоянно. Също има възможност за развитие на туризъм, тъй като Рибарица е доста така запознат с бранша. Тя си е туристическа дестинация, в която има утвърдени традиции в селския туризъм вече и малко по-бутиковото изпълнение, къщи за гости, вили за гости, така че това е много, много приятно нещо. Така че заинтересованите, обадете се и заповядайте много. Очакваме ви!